Нарисувай ми овца. Ба! Или защо често се самоограничаваме? Много често в кабинета и в личния живот съм чувал хора да казват, даже в това число визирам и себе си, да си помисля, че това не мога да го направя. Вече съм твърде стар за това. Нямам достатъчно опити, нямам достатъчно практика, не съм нейн или негов тип, няма да ме хареса. Това е прекалено сложно, изисква твърде много време и средства. Не мога да си позволя да го направя зле, защото трябва да се получи перфектно от първия път. Списъкът е нескончаем и мога да допълвам и изреждам до другата седмица. Това са привидно логични аргументи да не се изпълни дадено действие, но реално са извинения. Това, което в психиатрията и психологията наричаме защитната реакция рационализация. Много често тези рационализации помагат осъществяването на едно отбягващо поведение с цел да ни предпазят от евентуален провал, който ще ни накара да изпитваме негативни емоции, като страх, срам или вина. Често използваме тези рационализации, когато не сме сигурни в самите себе си, защото забелязваме или подозираме дефицити в нашите умения. Този тип ограничаващо мислене се повтаря многократно и в крайна сметка става част от нашето самоограничаващо се и отбягващо поведение. Често повторението ни става навик, който ние възприемаме и намалява способността ни да мислим, действаме и да чувстваме пълноценно. Това ограничава нашето себепознание и развитие. Как можем да променим това? Уви, с хапчета не става. Не става с молитви и изходене по врачки и баячки. Тук ключова е психотерапията. Тя има важната функция да синхронизира мислите ни и действията ни, за да отговарят на реалността. Работата с психотерапевт поставя друга рамка, предлага алтернативна гледна точка и задава необходимите упражнения, които водят до по-голяма осъзнатост и са движеща сила за промяна отвътре навън.